Анкара, обезпокоена от дейностите на Бедил Заман в Кастамоно, го заточва отново в Испарта. Така започва втория период в Испарта от септември 1943 до октомври 1943 година. На път от Кастамоно към Испарта се прави спирка в Анкара. Управителят на Анкара по това време, Невзат Тандуан, извиква Бедил Заман в офиса си и се опитва да го принуди да свали тюрбана си и да носи шапка. Бедил Заман, почувствал се много огорчен, се обръща към управителя и казва: „Хей, нещастнико, аз представлявам твоите предци от 1000 години. Аз съм един от техните наследници. Вашето действие е произволно и богохулно“, казва той, след което проклина: „Да страдаш от последствията“. Това проклятие се сбъдва на 9 юли 1946 година. Губернаторът Невзат Тандуан ще се самоубие с пистолета си.